Здравейте на всички! В това видео ще ви покажа разпаковане на розов айкос. А тези розовите са от лимитираните, нови лимитирани, които са в България, заедно с син, който е светлосин, нещо такова. Лимитираните струват 195 лева, но могат да се купят с ваучери. Към лимитираните не теглите скреч карта. Съответно, не може да спечелите 5 кутии безплатно хитс. Така, започваме отвънка как изглежда кутийката. Имат си едно картонено такова, което си много готино. Това е специално за лимитираните серии. Отвънка си е матово и тук си е блестящо. Отдолу ни е показано какво точно включва кутийката. Би трябвало да е същото, каквото е на останалите кутии. Сега махаме това розовото картонче. Надявам се без да го скъсам. Даже не знам как са го пъхнали вътре. Може би има и по-лесен начин да се изкара, но аз не съм открила този начин. Ето тук на кутийката може да видим, че отново е розовичко устройството. Така, сега ще отворя. Отново е опаковано с целофанче. По същия начин изглежда отвънка, абсолютно същата големина. Единственото по-различно на тази кутийка е, че устройството отвънка е розово. Няма ги под ръка другите кутийки. Ще да покажа как изглежда. Така, отваряме. Ехе! Не знам дали виждате. Супер брутално. Значи, изглежда много яко. Значи, перлено е. Не е точно някакво бебешко розово. Перлен е цвета. Мисля, че добре се вижда на камерата. Просто е уникален. Наистина. Сега да го изкарам. Ох. Наистина е много хубав. Изключително красив е. Малко по-различен от другите. Сега примерно ще изкарам белия и тъмносиня. Да направим разликата. Значи, този тъмносиня е леко матов. Белия си го знаем, той си е бял. Обаче тук този розовичкия с едно е някакъв перлен, такъв много яко. Само ще го оставя, за да прибера тези двете устройства. Хубавото е, че може да се сменят капачките, както си решите. За сега, значи, изглежда повече като бялото на външен вид, отколкото като тъмносиньото. Изкарваме джобното зарядно. Да го пробваме. Ще махна станиолчето. По същия начин изглежда отстрани. Само, че тук му е розовичко вътре, където е за блутата. Отварям го. И много яко. Малко по-свободно се отваря от другите. Повече штрака. Като направя сравнение, така как се чувстваше в началото. Това е малко по хлабавичко изглежда, не знам. Ще го видим, така вкарвам тук. Естествено, той сега трябва да зареди 4 часа. Ще го оставя да се зареди, после ще го видя. Едва ли на вкус има нещо по-различно. Така, вътре имаме отново ръководство на потребителя. Гаранцията, но както знаем, тази гаранция не трябва. С телефонния номер може, ако стане някакъв проблем, имаме тук на английски. И някакви разни други книжки отново. Ето отново имаме адаптер, четки. Я да ги видим. Четките са същите, по-чисти са от моите. Супер. Всичко е толкова готино, когато е новичко. Така. Имаме се клечки. Между другото,
щяхме да купуваме вчера клечки, забравихме, но тук имаме допълнително клечки и кабелчето. Общо взето също като в другите комплекти, само сега да взема на тъмносиня и на белия комплект. Този е тъмносин, този. Устройство отвънка са бели. Но на това лимитирането е розово. Много яко. Има и едно такова синьо, но това розовичкото изглеждаше по-готино, поне за мен, и се го взех. Като цяло, ако струва 200 лева, не знам дали се заслужава, честно казвам, но понеже го взехме с намаление, горе дори по-евтино излезе от тези другите, абсолютно се струва, поне е цветно. Така или иначе мислех някакъв стикер да сложа на белия, защото много се цапа, както виждате, маха се бързо, но много му лича като се изцапа. И общо взето така. Можем да пробваме, например, да сменим капачките от бяло устройство. Да видим как ще стои. Тук капачката все още не излиза толкова лесно. Ето, например, с бяла капачка. Как изглежда? По принцип, ние последно си бяхме сменили моето бяло устройство с тъмно-синя капачка и тъмно-синото устройство с бяла капачка. И се получава разнообразие така. И с тъмно-синя капачка. Общо взето не изглежда зле като цяло. Като ви омръзне, винаги може да смените капачето. Не да скупувате ново устройство. Отделно те продават и разни стикерчета за залепяне. И общо взето това е разопаковането. Всъщност това розовичкото го взех с намаление, както ви казах, благодарение на приложението, което са направили и всички тези кодове, които се даваха, и който получи код получава 15 лева отстъпка, но и който даде код също получава 15 лева. И общо взето така се закупих устройството, благодарение на тези кодове. И ми излезе доста по-евтино, както ви казах, по-евтино, отколкото са тези. И скоро, така или иначе, смятам да си продавам моето устройство. Ще го изчистя, така че да бъде, нали, много добре за почистено за следващия човек, който ще го ползва. Това беше всичко от видеото. Надявам се то да ви е харесало. За повече такива видеа може да последвате в канала. Камбанката отдолу, ако я натиснете, първи ще виждате нашите видеа. Може да последвате в социалните мрежи. Линк ще има долу в описанието. От това бутонче може да последвате. Ако имате някакви въпроси, винаги отговаряме на всички. Ако имате нужда от някакви съвети или нещо такова, не се притеснявайте да ни пишете. И чао до следващото видео!